След Великия потоп, когато водите погълнали стария свят, земята останала тиха и пуста, хората били малко, а паметта им разкъсана. Но сред оцелелите имало един народ, който не забравил. Старите апокрифни книги разказват, че потомците на Яфет, сина на Ной, поели далеч от разрушените земи. Те носели със себе си тайно знание, знаци, закони и спомени за свят от преди гнева на небето. Този народ не строял градове от камък, а градове от памет. Историята им не била изписана, а запомнена. Името им се променяло, но духът оставал един. Казва се, че били наричани булгари. Пазители, събирачи, хора, които съхраняват. Те знаели кога да воюват и кога да мълчат. Затова историята им се предавала с шепот, с обред и с знак. Водени не от глад, а от съдба, те поели на запад. И когато стигнали до земите край Дунав и Балкана, старите жреци казали: тук паметта се затваря, тук кръвта ще остане. И според апокрифната легенда, българите не са просто народ, който е дошъл. Те са народ, който е оцелял, когато светът е започнал от начало.